Мисля, че стюардите в зала Универсиада трябва да вземат мерки, защото в момента в залата положението не е много приятно. Докато треньорите и играчите си вършат работата, нервното напрежение между зрителите ескалира. Да, жестоко. Тук почнаха и на мене да ми обясняват аз какво трябва да говоря по телевизията. Въобще простащината е стигнала своите връхни нива в българския спорт и това виждаме сега и на трибуните в зала Универсиада. В момента нахлуват хора от специалните части тук. Можете да ги видите от някои от нашите камери. Ние виждаме грозни сцени. Ние с Георги Младенов сме свикнали да ни изключват монитора, той да бъде обиждан от фенове на отбора, за който е дал голяма част от живота си. Нещата просто загробяха. Как да доведе човек децата си на баскетбол?